И здравейте хора, вие сте в моят канал. Сега ще играем Mr. Gun и да, копирам Станислав. Но аз вчера си стигах и съм 82-ри левел. Е сега, ще изчакате. Добре, пак се върнахме. Пак трябва да спра, защото някой... И пак се върнах. Давай! Трябва да се концентрирам. Crimson Rom. Ето ми ги моите хора. Хитмен. Там празния кабой. Венера. Спринтер. Оску. Контрактор. Блейдин, който... Станислав каза, че това причина мен е когато... Не ми хайде. Кейвенджер и мутанта. А сега... Скалбоя. Ето ми ги оръжията. Йоис, Питон, Десерт, Игала, Магнум, Акът, Салашник, Ево, Модел, Скаут, Ем, Шата, Навал, Винтич, Узи, Фамас, КСГ. И това дето аз ще игра. Дабл Трабл. Понякога много тъпо умирам. Е, почти винаги. Crimson Rom. Значи, това са босовете. Трябва да убия тоя. Като аз съм наемен убиец. Който шефа ми каза да го убия. И го убий с хедшот. И сега съм 83-ти ранг. Рекордът ми е 8652. Кой трябва да убия сега? Fancy Diamond. Damon. У нас още няма интернет. Ще има и реакция. Не на Станислав, а на едно друго куче. Ама не сега. Средният гангстер, то са неговата защита. Дебеличък! И сега, сериозно с такова оръжие беше. То снява почти мозък, защото вижте колко малка глава има. И колко е дебел. Хвачат тачки, сторичен, сега трябва да убием. Пик
Пикабум! Всички на мезета. О, не. Мамо. Туши. Туши. Надолу. Я. Мамо. Туши. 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 Хатуш. Как така не можах да купя? Пикабум! Добре, каква е охрана с тия гадните първоначални оръжия? Вижте моето! Изнервих се. Ей, чиста плаги мразя на много. Знаете ако ще си сменя оръжието. Нещо по-добро. С скаута. Поне то е яко. Добре, де, как не го отцелих, то беше... Изнервано. Thank you.
и Станислав, аз съм същия като тебе. Не ми позволя да отида при тебе. И това е от клипа, хора. Чао!